I don't know if I'm going to work on that. Добро утро! На територията на област Сливен се провежда специализирана полицейска операция, която е насочена противодействие на престъпления, свързани с политическите права на гражданите, както и конвенционалната и битовата престъпност. В специализираната полицейска операция участват сили на областната дирекция от икономическа, криминална, охранителна и пътна полиция. След извършен анализ е преценено, че днес основният акцент трябва да бъде на територията на районно управление Сливен, квартал Надежда и няколко села. В момента се извършват проверка на няколко жилищни и търговски обекта на територията на квартал Надежда. Впоследствие в няколко села ще бъдат извършени проверките. До момента може да отчетем, че имаме задържан един извършител на грабеж. Грабежът е извършен в понеделник ранните часове в едно новозагорско село на възрастна жена. Един от извършителите криминално проявление задържан, вторият се укрива и е обявен за общонационално издирване. А на изграденото карта, което е на входа на квартала, установихме водач, който управлява с неистинско свидетелство, представена е фалшива чешка книжка.